Така, здравейте хора, аз съм Пепо Алфа БГ2 и това е първа част, мисля да започна нова поредица от игрането на Poké Games игри, от тестването им. Така, днесната игра и мисля да играем е това Петрят. Не знам дали ще помня. Така. Това е нещо като Майнкрафт. Спусна първо на Survival, някакви PvP. И ако ви хареса, ще продължиме. Така. Имаме нещо. Аз мога да я мусна ли, бе? А. И тук сазах някакви неща. Какво съм те не се знам, инвентори имам или не. Добре, аз не виждам тук никакво PvP. Да. Имам само някакви две кирки. С кирки ли трябва да се трепам? Окей, използвам някаква друга имот. Явно какъвто не се отбрал. Добре. Аз викам да пуснем това първото. Него. Между другото да завърнат се. Да не попада малко. Добре. Доста добра Поки ми кача на Майнкрафт. Добра. Добре, я видим поне колко мога да правя в тази игра. Да разкидам. Така. Добре, на спана видях, че имаме нещо крафтинг тейбъл. Да видим дали можем да го крафнем. Това е тук. Имаме някакъв шоп. Това за кой се знам да бъдем. Как работи тази маса? Как работи това? Разбирам с какво точно тебъл. Може да питам да е. What the fuck? Чакай сега произлезнахме. Добре да се пуснем на креатив така. Креатив. Така. На креатив трябва някъде на такова меню, те там са различни материали. Ама где това меню? Нема питайте мене. Много хубаво на телефона някой.
Да. Това почти се, брат. С колко са крак. Той тук има някакви слънчови, брат. Добре, вече се загубих. Ами... Добре. Мисля, че тази игра си дам мену 5 от 10. Не за мен е така 5 от 10. Защото тази игра не мога да се разбере малко. Кой ти инвентара, не се знае. Как да крафтваш, не се знае. Абе, де факто тази игра се малко въписа. Затова дам един 5 от 10. И да, благодаря се гледате, сигурно сигурно след един-два дена пак си има клип. Благодаря се ме гледате и чао.